В оранжерията, след като махнем гъбите, с мрачкула сме решили да засадим домати. Купили сме такива формички с 28 гнезда. Ето тези, биволско сърце, розово. Опитвала съм ги, много са хубави, надявам се да се хванат. Тук отзад на пакетчето пише кога се сеят: рано, средно, късно. Рано от януари до 25 февруари, средно от 1 до 30 март. Значи ние сме на средно и сега ще ги засеем на сантиметър и половина като другите семенца, а от 10 април до 5 май е разсаждането. Показвам ви колко семенца са вътре в пакетчето биволско сърце. В тази формичка ще сложим градинска пръст. Няма да пълним гнездата догоре. Това, което направих, сложих градинска пръст в тези 28 гнезда. Сега ще я полея. Ето вече я полята и сега ще взема една такава формичка и с нея ще натисна полятата вече пръст да се слегне малко. Ето тук вече съм ги натиснала и се е слегнала самата пръст. Сега ще сложа по едно семенце домат. Доматите са, семенцата са на домати биволско сърце. Сега ще сложа по едно семенце във всяко гнездо. Сложила съм по едно семенце в всяко гнездо. Някъде паднаха повече. Виждала съм хора как ги съдят много семенца в една саксийка, после ги разсаждат, после ги пикират. Аз реших да пробвам този начин, да си експериментирам. Сега отгоре ще сложа от ето тази торфена смес и пак ще полея с вода. Сипах торфена смес. Предпочитам тази, защото има перлит, тези бели неща, мисля, че така се казват, и задържат влагата. Сложих торфена смес сантиметър и половина над самото семенце домат. Полях и сега ще изчакаме да видим какво ще се случи.